И вълна от съпричастност след репортаж на Нова, вие, нашите зрители, променихте Коледата на Ивета. Жената сама отглежда трите си момичета и до вчера Коледата в нейното семейство изобщо не съществуваше. Емили, Люба и Марти всяка година пишат писма до дядо Коледа. Скъпи дядо Коледа, тази година искам 2-3 неща. Поне малко пари в семейството, мама да почне работа и тя да ни помага. Моля те. Но писмата все не стигат. Искам пухтеста, бутучки, искам обувки. Вие чухте историята на това семейство и дядо Коледа оздравя. А желанието от писмата едно по едно започнаха да се сбъдват. Бутучки са верни, са яжови пушчета. Това ли са бутучките, за които си мечтаеш? Да. Е, и сега пътя до бутушките се оказа доста тежък. Това е много тежко за тебе. Ще можеш ли да минеш? Това са верните бутучки. А кой ти ги донесе? Дядо Коледа. Северните бутуски потопа за добяк. За си са веселушки, за са да пя пива. Сбъдна се и мечтата на Емили. На 4 януари в 10 часа започвам работа. Сега какви писма пишеш на дядо Коледа или вече не му пишеш? Ами вече не мога и да пиша. Защо? Ами защото си имам всичко. Тая си ти има за всека, за все. Кукли, имам тетрадки, една блуза, шапа и едни чорапи. А вида на празничната трапеза оставяме на вашето въображение. Месета за яде. Люшка салата. Тази година ще ни бъде пълна масата. Много ви благодаря, хора. Бъдете все така добри. За новата година да хучим и куче. За новините на Нова, Марина Цекова.